Е, плъх мръсен, кой ще ядеш ти, е? Плащи като искаш, човек Ще те мръсен. отрепам. Тебе ще те отрепам, кой ми седиш на вратата и ми пречиш да ги слагам в печката? Остана, бе. Къде е ножа, трябва да ми разрежеш пилето. Маре, ма те и плъхове! Гледай колко плъхове! Хай ста фърна, бе! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и монстъра ще готвим се на ръка. А какво ще се случи и дали ще успеем да се справим, предстои да видите. Ако искате ви още на играта с готвене с една ръка, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нега минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега оставам с видеото и пожелавам приятно гледане. Веднага като почваме, поръчай продукти. А поръчай ти! Аз ще Добре. сложа хляба да се пече. Кажи ми какви са поръчките. Поръчвам всичко по едно. Добре. Хляб най-много трябва да поръча, защото от хляба искат най-много. Следващия път ще поискам хляб. Така, сложи и Да. още филийки. Да, бе, да, всички ги печем. Всички направо. Бе, отивам да видя къде са клиентите. Ето ги идват. Чакай, ще ги блокирам да забавя малко положението. Блокирам Така. ги! А, не ми ги пускам да минат. Виж ме. А бар, бе, ние имаме време, нали знаеш? А, добре тогава. Блокирал ги той. Блокира ги, не ги дава да минат. Така, поискате ми че. Аз поемам тоя Позах на Русия. плаж, виж го колко е черен. Аз поемам Русия. Ма, Васей, аз то жълтия не мога да му видя какво иска. Не ми излиза. Иска авокадо. Чикън бъргър. Опа. Правиш. Котвора, как се пуска, бе, брат? Автоматично се пуска, просто жи нещо в тиган. Добре, стой. Това го режа на земята. Бради бе! Ма трябва ми малко място и на мене да готвя, тук ще го правя. Еми, да, готви си на другото. Що ми за едната филия ти? Не съм. Така. Така. Пидеш го сложи ли? Абе, брат, чакай малко. Не си. Мръдни другия тиган да го по... Абе. Ето. Абе, ползвай един тиган, го ведо. Оп. Па, изпече ли се? Изпече се. Добре. Този път ще сложа цялото пиле без да го режа. Мисля, че не Абе, трябва. не А, бе, не, трябва да това е е рязано, купчето. трябва да е рязано. Трябва само веднъж да го нарежа, не трябва на купчето. Така и това е. Аз съм готов с моята поръчка. Нося Така, сега ще моя. тестваме дали само едно порязване е достатъчно. Готово. Та бе, човек. Абе, ай, ходи, вземи поръчката отвън, като мина до Абе, главата. бич! Нали трябва да видя то сам, вижда ли ще стане? Ще стане. Да, стане. Добре, Ето. така вече. Добре, а, взимам другите. Аз Чикен имам... Клуб, аз имам него. Аз имам туна сандвич тогава. Така. Дай ми Това. да рецептите набързо за туната. Два пъти бекон, домати. Взимам един домат да нарежа. Nice cucumber raw, tuna Оп. slice и хляб. Кръц. Два пъти домати. Нарежи ми краставица търко ти с нож. Ай, нарежи си я. Да ми пич ти, трябва да имаме два ножа, кари ми пич. Пирешко, има ли нарязано? Дай ма. Има нарязано. Чай да го изпека. Нали не е изпечено? Не мога да ти кажа. Трябва да видиш цвета. Еми не знам какъв е цвета. Май Въпросът изпечено. ми е рибата, тон сурова ли трябва да е? Оп. То си Не. пише. Ту на слайс купт, добре. Значи... Аре бе, това си спечели. Оле, той Да, изгоря. Василия ти гледай цвета. Чакай, чакай, мръдни се да си взема това. Не взимай си бекона. Бекончето е готово и едно пилешко, което Един трябва да хляб ми бъде трябва. нарязано. Ей, то отвънка ще ми надуе главата, що го поръча, като не можеш да го прибереш, човек? Сега тука ще ми промчи. Мръдни. Нож. Моля ти се, ходи го разкарай. Не мога да го разкарам. Права сандвич на мен. Добре, направиш го този сандвич и отиваш да го разкараш. Добре. Така, моят е готов. Заповядай, братле. Та филийка хляб, сготвена ли е? Who was great, ай готов. Да, трябва Не, да е да, не сготвена. сготвяне, сготвяне. Добре, братле, айде да те Дано ти разтоварим. е харесало. Добре, хареса му. Супер. Горим. Защо сме се Остави. попалили? Дай ми пожарогасител веднага. Не, бе, не. Аааа! Няма пожарогасител. Ето го. Как няма? Как се пръска? Как се пръска, вика? Откъде да знам, че един хляб ще подпали всичко? Чакай, ти ли трябва да поръчам още? Ей, го плъха.
Боже господи, изгоря заведението. А ти хляб. Носа ти поръчки. Абе, то хляба вече вътре. Добре, хляб слагай във фурната. За новите поръчки. Аз го уредя. Е, слагам ти раджията в момента. Добре, добре, аз слагам 4 филийки за новите клиенти. Не е като да мога да се ползвам ветера. Така, готово. Поемам ги тия. Авокадо и хем енд чиз. Правя хем енд чиза, понеже съм го правил. Добре, имаме от всичко достатъчно, само хляб трябва да поръчим. Има, има и хляб, не бой се. Изпечи всички филийки, които можеш. Чакай. Защото аз идвам сега да готвя, разтоварих. Да, да, имаш, имаш филийка, имаш филийка. Не бой се. Взимам си хляб тук, така. Кой, така, сега до... Кое готвиш ти? Това е готово. Е, там, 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 тук, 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 тук. Авокадо пак трябва да направиш. Аз правя авокадото, добре. Това готово ли е? Готово е. Така, взимам филийката. Нося му го. Оп, чай, чак да го объркам. Заповядай. Ти гана, не ползвай само един. Добре, добре, споко. Поемам тия тука. Този чикен куб. Почвам чикен куба, защото той е бая голям. Авокадото, къде? Кашкавал. Оле, ние нямаме филийки. Вземи си тази филийка, моля ти се. Ето тук, тук. Да... Слагам 4 нови филийки да се пекат. Стой да подреда сандвича на човек. Така. Това е за, друг, за следващия сандвич, не ми пипай пилето. Добре бе, добре, споко. 4 нови филийки. Опала! А така, хубава е храната. Това си знаеш. Това е готово. Така, следващия, направи ли чикена? Аз го правя. Още едно авокадо ще направя, защото има друг. Добре. Пилешкото, какво беше? Два пъти бекон. Оле, ръка. Майко мила. Пили ми трябва. Пилия. Два пъти бекон. Пилешко трябва да режа. Еми, трябва да нарежеш много, защото всичкото пилешко го иска би за това сандвич. Оле, майко. Ай, момче, заповядай. Оп. Водо. Така. Аре бе, братко, ми бъгна ръката пак. Ай, готово, пилешко. Домат имаш ли бе? Ето, този е сам... Не, сам има два домата. Още едно авокадо. Авокадо чикен сандвич. Чакай, домат ти! Мале, влязох в хладилника, брат! Режи този домат. Кляп. Да, слагай. Отивам за... Мрди, задръстваш, задръстваш! Мишка! Мишка на хоризонта. Това на земята. Режем. Това направих със сандвича, къде отиде? Не знам. Пържим. Та филика е за мен. Чакай, по-добре тук на потлоните. Не, по-добре там, по-лесно е. Добре, извади ги, като можеш, аз през това време ще накълцам още авокадо. Ето, той е готов. Ама защо слагаш по две? Кое по две? По две филийки. Така не ми помагаш. Защото не можа да сложа повече, защото бързам за пича. Така. Кво? Объркал съм му сандвича. Да изсъкнеш. Брат, къде е пилето? Това съм забравил. Кой поемаме? Ами аз съм поел... Ей, ти е тука. Ето този съм го поел единия дете на пейката съм. А ти самия си го поел, добре. Авокадо, аз ще направя сега авокадото. Мръдни. Ако искаш да се разпределим, два сандвича, един да прави два сандвича, другия да прави другите два. Чакай, хляб нямаме. Поръчвам. Така, за авокадото ще ни трябва авокадо и пилешко. Той е много лесен, бе. Слагам пилешкото. Авокадо имаме ли? Имаме авокадо. Да, дойде. Да, разтовари хляба. Пилешкото е готово. Да, поръчвам и пилешко. Поръчвам пилешко сега. Добре. Ето го авокадото. Бъгвам и не мога поръчвам вече. GG! Уникална игра. Бъгни всичко. Кое, какво трябва поръчваш? Пилешко. Ай, сега ще поръчаме. Значи ти правиш авокадото, аз ще направя туна сандвича тогава. Пилешко, готово. Пак единият тиган не работи. Къде е? На земята съм го сложил, защото пречи. Не пречи, ако го ползваш като хора. Така. Това ли авокадо сандвича? Че беше това много лесен. Сандвич. Да, много е лесен. Така. Монстър е, вземи и това. Чакай, трябва да накълцам. Готово и туна сандвич. Аз правя туната, нали? Е, аз съм го... Е, тук нарязах туната. Сготвено е всичко, само хлебовете трябва.
Тим да сложа филийки да се. Добре, поемам другия през това време. Така, ham and cheese. Никога не остави по една филийка. Абе, пич, нали ги товаря всички в момента филийки. Давай, давай, готово, готово. Стига, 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 стига. Ама ти ги фърваш! Брат, ти ги фърваш на земята, ей! Защото си застанал на пътя, как да ги вкарам, бе? Да. Гей са как станаха, половинките готови. Тям да фърна кашуна. И да взимам още от кашуна. Ще те отрепвам. Тебе ще те отрепвам, какво ми седиш на вратата и ми пречиш да ги слагам в печката? Той ми застанал като статуята на свободата така... и ме кара да го заобикалям. Тос пък. Е, плъх мръсен, какво ще ядеш ти, бе? Плащи като искаш. Аре бе, какво стара с това? О, случи, тук е сложено. Е, на тоя направи ли му го? Маре, колко е тясно. Аз правя туна сандвича, нали? Ти искаш и друг да направиш туна. Аз правя друго. Не бе, тогава ще направя туната. Аз ти го оставих на тебе, защото ти кажа, че искаш го направиш. Ох, нямаме хем. Трябва да поръчаме. Да, ми краставица. Имаме краставица. Тоя кашон какво има? А, тук има хем, бе. Три резана ли бяха? Чакай, не знам. Добре. Не съм правил краставица до сега. Краставицата. Не краставицата. Рибата то. Още по-натънко. А, така. Купчета. Ай, готово. Илийката. Ай, момче. Това ще е отгоре му. Така, готово. Водо аз грейт, а така. Рибата то готина. Така. Готово. Ай, само аз си обърках поръчка. Само чикен клуб сандвичи трябва, да. За сега само ти си обърках. Ей, сега ще го направя. Добре, аз ще направя тогава на следващите поръчки. Оп, аааа! Правим авокадо сандвич. Добре, аз правя чикен клуба. Пилешко! Тука е някаква лудница! Ей, пух гаден! Ще фърля! Трябва да поръчам авокадо. Има! А, това са краставици. Това не различава авокадо и краставици. Ето ти авокадо, има едно авокадо. Може изчезна! Ай, сега да убих! Ето го бе! Така! Остана бе! Къде е ножа, трябва да разрежеш пилето! Чай, че си изстреля! Майко мила! Хлеб! Пилешко! Пилешко, два домата! Къде Баско, са домата? Баско бе, стига се бута бе, човек! Та, една филия не е изпечена, браво на те. Айде, риб. Чакай. Къде отиде ножа? Ето го. Аз стана по-бързо така, добре, носим от сандвича. Стой. Нещо тук се тресе. Какво се случва, бе? Чуми се, да не ми каза нищо. Беконче. И остави един сандвич. Добре, джиджи. То не изяде една, единия хляб. Вземи го. Дай го на друг клиент. Лад, това се телепортна. Чай да не ябим толкова вода. Бекон, бекон и кашкавалче. Ето това за сандвич. Чакай. Ham and cheese сандвич ми трябва да направя. Кашкавал? Cheese raw. Ето го. Ай, трябва да го нарежем. Донеси две сирена. Ето тук ги режа въгъла тия сирена, че... Оп. А. Телепортнах се на друга... На хляб няма! Хляб! Поръчай. Поръчвам, аз не мога. А, оправи ми се, оправи се, мога поръчвам. Ще поръчвам две партиди. Добре бе, как така няма... То печене, печене май. Ето, готово. Куб сандвич. Прекрасно изглежда. Две хам куб. Чиз слайс рол. Две хам куб, какво? Готово, доволен. Чай да не изгоря. А, изгоря, изгори бекона, да фъка работи това. Оле, свари го отвън в кофата, че ще запалиш. А, кофата гори обаче. Костя да гори. Чакай. Хайде да изгорим и по-хубавето. Така. Монстъре. Да. Айде. А, трябва да изхвърлиме бокуци обаче. Не знам как да направя бекона. Не мога, ти трябва да го направиш. Това нещо. Добре, да давай, давай, давай. Изпразни през... По-хубаво. Изпразни през това време нещата. Как? Изпразни кашоните, за да направим мисията. Добре. Ох. Мале, ама те и плъхове! Леле, колко плъхове! 90 плъха влязоха един след друг! Ще откача! А, монстър, ти си невидим? Как ги фърнаш от... Какво правиш ти, бе?
Не, какво спомагам, виж къде се телепортирах. Телепортирам извън картата за момент. Аз ще обслужа това пич. Какво ще ме нападате, телепортът навсякъде? Добре, реално в момента само мисията трябва да довършим. Това... Поховете, трябва да хвърлим. Поховете не ги брои играта. Оп. Колко кашона още? Това... Това е готово. Само че две такива трябваше да сложа, бе. Къде? Хам? Прави си сандвичите там. Правя, чакай. Аз празня тука. Готово. Къде ще ми крадеш хляба, бе? И то сандвич е готов. Прекрасно. Още 7 букука трябва да изхвърлиш. Още 7 букука. Бекона не го разбира. Значи като стане бял, тогава е готов. Аз очаквам да стане по... На един си му объркал поръчката, между другото. Аз съм задимал поръчки отдавна, бе, пич. Еми... А, да, на оня дет не си изяде хляба, нали ти казах за него. Чакай. Той все едно нямаше хляб в... Все едно в твърия хляб не се отчиташ, а той беше в кутията. В сандвича, да, чинят. Оп. Добре, аз ще го довърша това. Едната кутия просто Изи, изи. Колко още трябва хвърлям? Така, готови са и тия. Още 2 букука. Аз тия старите клиенти ще ги оставя, те... Така или иначе ще си ходят, най-вероятно. Аре де! Пак хамен чиз, чикен купо, леле, тука ще ми трябва помощ. Чакай, последен кашон хвърлям. Не, няма, откраднаха още много храна, тия букуци. Хвърлих последен кашон. Бе, това какво е, бе? Така, толствам. Не бе! Това не знам дали стане. Какво ти трябва да направя? Кажи ми бързо. Хвърлям го. Кажи ми да не излизам, какво да сготвя. Той, че изпаднаха половината продукти, човек. Сега ще се запали, да знаеш. Кое ще се запали? Еми ей тука, че бъгна! Его, запали се. Отивам да ги видя тия, кой иска. А. Але, опа! Далеч от тука. Ham and cheese. Добре, този път мога да направя хама и чиза. Напри го, изчакай. Знаеш какво други клиенти? Ти ги остави, че нещо тотално се обърках. Не, трябва да им направя хам сандвича, аз вече го направя. Добре, после нам при авокадо, аз правя чикен клуб. Е, тука си почвам чикен клуб. За него, кашкавал, два пъти бекон. Ето ти беконите, взимай ги тия. Това не са бекони, това е туна. Чакай, да, хамове. Ето тук има бекон. Хамове е готов, само ножа ми трябва да разрежа сирането, а той има сирене. Монстър, изхвърли си чисто здрав кашон с бекон и нямаме бекон. Не, съм хвърлял нищо, всичко е на земята. Добре, бекон поръчах, два домата. Точно от земята имаме два домата, красота. Да, това за Great Meal, готово сервирах на пича. И пилешко трябва да нарежа. Така. Един бекон. Васе, пусне ме! Къде си, бе? Стигнах до ръба на картата, защото ме изблъска. Буквално влязах в камиона му. Чакай, ножа къде е? Тук е на маста. На коя маса? Срежди това пилешко. Пилешкото на земята! Монстър е пребави сандвича, бе! Пилешкото на земята, срежи, бе! Кьоравец! Не мога да го срежа, докато сур... А защо да не го сготвиш първо и после го да срежиш? Откъде да знам, че може да се готви така? А, ще те репортна. Бе, аз отим да видя по-друго мога сготва. Ти кое правиш в момента? Не, чикен хама. Прави ето тука. Авокадо напри. Да, напри авокадо. И чакай, вместо да сготвим две пилишки наведнъж и да са двата сандвича готови и стана наред. Е, ко да направя, откъде да знам? Нямаме авокадо между другото. GG. Поръчай, готово, това е готово.
Още 40 долара. Всеки момент ще бъдем готови с... Това е последния самичко от правата, така че последните два хляба, които слагам. Ето и тука. И той чай, още един. Е така, давай. Не мога да сложа. Мале, монстър е... Къде отиде хляба? Не знам. Значи друг. Пухне. А, не била тука, виж го. Скай го, се запали. Давай, затваряй. А. Не, това не е готов, май. Готови са всичките. Добре. Преди изгорят. А, това е готово, прави авокадото. Трябва да взема от тираджият. Чикен клуб. Аре бе, сгубняса на игра, какво правиш бе? Стой. Цък. Оле, това е много лошо. Трябва да се... Къде ми е пилето? Забързам. Нож. Къде ми е пилето? Имаш едно друго пиле. Аз го взех. Абе, майната ти бе. Е, правя голям сандвич. Аз дори няма ползвам тиган. Добре, така ги. Кашкавалче. Монстър нямаме кашкавал. Имаме, тук виж колко много има. А. Кашкавал. А, така изгаря. GG. И два бекона. А бекон имаме ли? Имаме бекон. Значи ако не е на тигана, изгаря вас. Добре. Монстър е. Служи ми тигана, веднага. Къде го сложи, бе, пич, бе? Вас? Ама ти бъгваш! Знам, аз не мога да се оправя, знам, защо бъгвам така. Чай бекончетата, миличките бекончета. Готово е. Аре бекончо. Аз вече забравя къде ми... Хай се да отрепам! Къде ми отиде са? Мале, чупа ти главата. Нещо и всичко бъгва. Нещо и ще гръмна всичко. Аз се отказвам от тебе. Не дей. Къде ми е Филип? Къде беше този сандвич? Не знам. А те си тръгнаха май. Това е мое там, чикенко. Мале, нямам време. Някакви секунди ми остават. Амейзи, капка. Пуснах си филията! Изкарах си и слушалките! Мале, ще откача. Кой правим последно? Кой обслужваме? Само този е, този последен. Не, то няма как да стигнем. Е, тия тук двамата. Хамен чиз и туна. Аз правя хамен чиза, защото... Добре, аз туна не съм правил, до сега ще направя. Я да видя. Туна... О, разбира се, че нямаме... Туна и... А, имаме шумка, добре. Краставица. Краставичка, туршия. Това е последната шумка. Добре, да ние приключваме с тази поръчка. Най-вероятно ще мине мисиите с тази поръчка. А за шумката, какво друго трябваше? Чиз. Имаме сирене. Абе, три краставици ли трябва? А не, само едно, добре. И три пъти туна. Леп, направи ли си? Уеп. Няма уеп. Уеп ми тре. Аре бе. Къде ми падна? Какво е? Едната шунка. Право васе. Метни ми я. Аре, жери се бе. Леп, ползвам този хляб. Мръдни малко. Да се пече. Мръдни се! Шунка бе, пич. Мръдам се. Така. Хляба готов ли е? Едно. Няма хляб! Изгоря, бе, пич, не мога мръдна да го марна от тебе! Имаше хляб. Са заради тебе няма. Тя не знам дали са готови. Махни се, това е моята чиния. Абе, защо изчезват, бе? Ти ли ми крадеш нещата? Къде ще... Що не дърпаш? То ми прецака чинията. Не, ти взем моето да я правиш. Тази си беше моето такова, аз ти ми метнах, разбира се, защото ми взимаш моето поръчка. Хай сте фърна, бе! Готов е това? Аз те мога да направя сандвича. Се откача след малко. Дай ми хляб! Няма хляб. Поръчвам. Ние нямаме време. Ще загубим емисията. Ето идва ти раджията. Бързо! Ти нося хляб. Взимай ти веднага като му хвърля.
Айде бе, ти ръджия, носи го тоя хляб. Попа къде ме телепортира? Това изгоря! На ти хляба, има там, бързо взимай. Хляб, Васе. Чакай малко бе. Абе, взимай хляба да го довършиш, не ти пука да останат да гори вече кухнята, няма значение. Да, но няма туна! Къде има туна? Има туна, има туна. На земята има. Загубихме. Еее... Защото ми пипаш чинията! Не, ти ми пипаш моята, пич! Дали моята, дали твоята няма никакво значение, защото да. Ти просто... Защото... Аз за моята! Бях си! Можеш да си намериш моите съставки. Не, аз ги носех, правих си ги! Накрая съм почти на 1000% сигурен, че той пипна моята чиния, но както и да е. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още на играта, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до утре!